Zadržiš. Hop. Vamo, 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 zadržiš. Daj. Сега задържаш два пъти. Долу задържаш и на две трети движението. Хоп! Дай! Последно! Бавно! Задържаш! Дай! Задържаш! Хоп! Стига! Добре! Бавно, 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 бавно! На 90 кг си! Хоп! Стига! Отскок! Глезената работи, пръстите нагоре, тък! Пъргам! Глезената, тък! Точно! Не отскока пръстите нагоре! Добре! Сега скоростта разминава! Тък! Тък! Да! Хоп! Хоп! Стига! Чао! Тази тежеста е голяма, 100 кг са! Така че клякаш по-възможно по-ниско и задържаш. Дай сега две трети. Дай сега две задържания. Значи долу задържаш, изправяш, задържаш, хоп! И последно. Задръж, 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 задръж. Дай ли? Задръж, хоп! Стига. 100 кг. Браво! Тойк, пъргави, пръстите нагоре, като скока и веднага, тък, и последно. Добре, дай сега. Хоп, хоп, бързо, бързо, хоп, хоп, стига. Значи търсиме мощен отскок, плюс скорост на движение на отскачащия крак. Петата до таза горе. Горе, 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 петата. Горе. Шът. Стиг. Разбираш ли? Значи приклякаш долу ниско, колкото можеш. Мощен отскок нагоре. След като отделиш отскачащия крак, веднага ти тръгва петата към таза. Горе. Скорост. Единично движение. Скорост плюс отскок. Мощ плюс скоро. Така. А, така. Е, това е. Е, това е. Добре. Стига.